съществува огромно енергийно поле, което се разпростира из цялата Вселена. Когато човек се докосне до това поле, това го окрилява, въздига го, кара го да се чувства по особен начин. Всеки човек би трябвало да се докосне до това поле, но, както знаете, хора всякакви. Има и такива, при които дългото отсъствие на любов поражда така доста интересни процеси в мозъка. Такива хора, бих казала, могат да стигнат дори до крайности и много ясно това е изразено при зодията Лъв. От тези хора може да се очаква почти всичко. Няма да споменавам конкретни мои примери, но мога да ви кажа, че не е приятно това, което се случва с хората, лишени от любов за дълго време. Наистина не е приятно. Чакай се! Станки, какво правиш? Защо? Какво става тук? Юрка, ние излизаме, пази някой да не напоследва. Ясна? Ясно, понял. Аз тогава на сей час минал от тук, как ни по-руски разбираем се. Здравейте, девачки. Аз се казвам Юрка Степанович. Вас как зовут? О, моля ви, първо се научете да приказвате правилно. Какво е това нещо? Точно така. Особено във вашата професия, първо трябва да се научите да произнасяте правилно всяка една отделна дума. И аз руснак. Димитричке, подай ми, ако обичаш, учебника по български език. Не го нося, обаче ще ти дам ето тези записки, които си нося. И това е много една добра идея. Тетрадка е едно химикалче. А тук му ще си водиш записки, Юри. Хайде, взимай химикалчето. И да започваме. Хайде, Биби, обяснявай. Така, ето, прочети първо едно въведение към днешния урок. После... Пиши. Какво да пиша? Следвай диктовката. Поне малко с малко ще се научиш. Което ти посочвам. Къде? Професията ти го изисква, млади човече. Не може просто е така да се... Биби, я му покажи тук така. Все пак глаголите трябва да научи първо. Глаголи. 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 Да, това са думи, изразяващи действие. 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 Я действаю. Не, спокойно. Глаголи. Ето, минало свършено време, едно много отдавна забравено време. Трябва да го знаеш. И ето тук ще ти покажем и историята. Тя е от голямо значение за твоята професия. Все пак трябва да знаеш с какво са се занимавали нашите предци. И аз не искам, вие сте много строги с меня. Аз искам отиде дискотеки, потанцуем, коктейли. Ти вместо да ми мислиш само за дискотеки, танци и пиене, я вземи тук попрочети нещо. Я взимай. Предай го ти него. Ханус. Ето. Аспрух. Аспрух. Аспарух. Не може да чете.